Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е 17 април 2018 година. А гост в студиото е Славчо Атанасов, народен представител от Коалиция Обединени патриоти, Национален фронт за спасение на България и председател на парламентарната комисия по въпросите на децата, младежта и спорта. Добър вечер, господин Атанасов. Добър вечер и на зрителите на най-патриотичната телевизия. И така, господин Атанасов, аз наистина ви поканих да говорим основно за законопроектите, които са предвидени от НФСБ, а включително и за новия закон, който се подготвя сега. Нов, цял закон, нали така? Точно отделен, така. А не преработки на стари. Точно така. За закон за младежта и спорта, но с оглед на днешната така изострена международна обстановка и все по-честите така опасения, че светът върви в лоша посока, че напрежението се покачва, мисля, ще да поговорим от начало и за войната. За войната обаче да започнем от един малко по-друг ъгъл, ако искате. Казах датата днес, 17 април. Всъщност на 17 април е извършена втората по тежест, поне така се смята, бомбардировка над София. 17 април 1944 година от англо-американските бомбардировачи. На 17 април, освен че са нанесени доста материални щети, над София има и жертви, а всъщност при тази бомбардировка пък загиват в бой и най-много български пилоти. Това е така, защото за първи път около 350 бомбардировача са били. Впрочем, са съпроводени от въздушен ескорт прикритие от новите американски изтребители Мустанг, които имат по-голяма маневренност, повече боезапас, по-голям радиус на действие. И хипфайтър, английските изтребители. Да. Но нека да започнем с... Колеги, малко картинка от лаптопа, ако обичате. Имаме ли картинка и звук? Втората световна война са едно от най-големите нещастия сполетели града през цялата му история. Между есента на 1943 и пролетта на 1944 година повече от 2000 души загиват, централната част на българската столица е разрушена, а някои исторически сгради и улици се изгубват завинаги. Инициатор за бомбардировките над България е британският министър-председател Уинстън Чърчил. На него принадлежи следната фраза. Необходимо е да удариме преди всичко столицата на България и ще капитулира цялата държава. Този град трябва да бъде сринат до основи и в развалините му да бъдат посадени картофи. Именно по инициатива на Чърчил започва изпълнението на операция под кодовото наименование «Прицел от упор». Първата бомбардировка над София е още на 6 април 1941 година, когато югославски самолет атакува западните части на града, убивайки 8 души. След 8 месеца България обявява война на Великобритания и на Съединените американски щати. Това решение като че ли остава незабелязано за съюзниците, защото е по-скоро символичен акт. Истинските проблеми на София започват две години по-късно, на 14 ноември 1943 година. 91 самолета разрушават 47 сгради, загиват около 60 души, близо 200 са ранени. След десетина дни над София прилитат още 60 самолета. Следват бомбардировки през около 10 дни. Те са част от операцията «Приливна вълна» срещу германските съюзници на Балканите. На 30 март 1944 в небето над града прилитат 370 самолета. Сякаш железен килим, широк 2 км, покрива слънцето над българската столица. Около 200 души намират смъртта си. Някои от тях – потруилите. Повече от 3600 постройки са сравнени с земята. Напълно унищожена е градската библиотека на София заедно с 40 000 тома книги. Силно засегната е и сградата на Народния театър. Изпепелени са църкви и храмове на различни изповедания. Сред тях са Православната църква от 11 век, Свети Спас, католическата катедрала Свети Йосиф
и голямата Софийска синагога. В пепелищата на бомбардировките изгарят както юдейската библиотека с безценни средновековни трудове, така и духовната академия и купола на православния храм, вграден в нея. Целият център на София е срутен. Сгради, архитектурни шедьоври, магазини и домове, всичко е разрушено. Народното събрание, Българската академия на науките, Централната баня, Етнографският музей и Александровската болница също са ударени. Ефектът на нападенията е налице. Жителите на София страдат, губят своите близки, лишават се от покрив над главите си, треперят от страх в очакване на поредната бомбардировка. 350 000 души напускат панически града, търсейки спасение в провинцията. Материалните щети са огромни. Правителството е принудено да започне тайни преговори с англо-американските съюзници. Временно атаките са спрени, но след провала на разговорите в Истанбул и Анкара, бомбардировките започват наново. Днес мнозина смятат, че въпреки погрома положението е могло да бъде и по-страшно. Хиляди хора и сгради са спасени от атаките на противника заради ожесточената съпротива на българските военно-въздушни сили. Защитниците на София отклоняват част от атаките и свалят голям брой вражески самолети. Така, достатъчно. Това беше отказ от един филм 5 минути, от на проекта 5 минути София. Дължен съм да го кажа. От YouTube ви го показвам. Под лиценза на YouTube. Само отказ. Във връзка и с днешната дата. Българските уроци от войната. Забелязахме, имаше го и в този филм. Да, България е влязла в съюз, в тристранния пакт, още през 1941 година, март месец. Впрочем, подписването на договора с тристранния пакт тогава става, и това е хубаво да се знае, със съгласието и на Съветския съюз. Той не само, че не е бил против, ами е бил за. Нещо повече, има една кампания преди това на леви сили, Българската комунистическа партия, която се призвава да влезем в съюз с братския германски и братския съветски народ срещу лошите империалисти. Това само като штрих го казвам. Господин Атанасов, другия детайл обаче. Въпреки, че сме в тристранния пакт, ние запазваме неутралитет. И въпреки, че български войски след германските навлизат на територията на Северна Гърция и днешната Република Македония, които са дадени за администриране на България, ние във войната не участваме. И въпреки тая бомбардировка, която се спомена, че югославски самолети са ни атакували, без ние да обявяваме война на Югославия, ние стоим до декември месец все пак неутрални. До края на войната не обявяваме война на Съветския съюз. И сега тук големия въпрос е поуките, които България, а и вие, българските политици, би трябвало да се извадите от тази не чак толкова далечна история. Има живи хора, които си спомнят бомбардировките. Това, което излъчихте преди малко, показва, че общоизвестната истина, когато политиците грешат, страда народа. Това е истината. Верно е. Изключително... Можехме ли, бидейки съюзници на Германия и на Италия и на Япония в тристранния пакт, да продължим да си спазваме относителния неутралитет и да не обявяваме война на Съединените щати и на Великобритания. Още повече, че германците дори не са ни натискали, поне в този период, за това. Те са ни натискали по-късно за Съветския съюз, там сме отказали, слава Богу. Можехме, разбира се. Съюзници на Германия, освен нас, на хитлеристка Германия, са и още няколко държави. Румъния, Унгария, Словакия. Но тези държави не обявяват война на Германия. Война на Америка и на Съединените щати. Да, войната също Съветския съюз. Но това е... Да, те пращат войски на източния фронт. И тук, нека да бъдем обективни, има огромни адмирации към тогавашното правителство на Богдан Филов и на цар Борис, че до края на войната, забележете, ние не обявяваме война на Съветска Русия.
И другият много важен факт е, че до 1944 година, малко хора го знаят, в София има съветско представителство, има съветски дипломат, има съветско посолство и така нататък. Грешката вече, която се постига, е така наречената символична война. На този свят аз като така офицер и завършил военно училище, няма такова понятие символична война. Истината е, че ние не мога да си го обясня и до ден днешен. Ровил съм се много в историята, ровил съм се много в тази, точно в този период на българската политика. Не мога да си обясня поради какви причини правителството на Филов декември месец 1941 година обявява война на две велики сили. На Великобритания и на Съединените щати. Значи, исторически това е след Пърл Харбър, японският удар. Това е точно след 7 декември Пърл Харбър. Да, така, да. След Пърл Харбър Германия обявява война на Съединените щати, за да подкрепи съюзника си Япония и започва много сериозна подводна война. Нали знаете репликата каква е на Сталин, когато Хитлер обявява война на Съединените щати? Сталин, типично като реал политик, казва следното. Много ми е интересно как Германия ще воюва с Съединените щати, които са на един океан разстояние от Европа. Така или иначе, дали пък това обявяване на война, без да ни натискат през това? Точно така. Няма натиск на германците. Да. Това е истината. За тази, тези това войни... обявяване на война не се дължи на, как да кажа, типично за една порода български политици, а такова, ще да кажа, верноподаническо, ама това, за да си верноподаник, трябва да си поданик на собствената страна. Ами не, слугинажен рефлекс. Така както някои, нали, на времето към Москва и към Великия съветски съюз с слугинажния рефлекс типични реагираха, така и както сега виждаме някои нещо политици. Ау, ма те сега удариха Сирия. Ние защо не се присъединихме? Първо, с какво ще се присъединим това? Първо и второ, а защо? Ами трябва да ви кажа, че до някъде, така, не го приемайте като оправдание за Богдан Филов. Истината е, че Богдан Филов е велик археолог, изключително добър тракулог, но Богдан Филов никога не е бил професионален политик. Даже аз съм чел в Народното събрание, в момента имам възможност да чета така архивни неща и от архива на Народното събрание. Тогава Никола Мушанов, наистина един изключително добър български политик. Никола Мушанов казва, че тъй като правителството има между другото реакция за обявяването на война на Англия и на Съединените щати, тогава Никола Мушанов казва, че това ще ни излезе през носа. Излиза като пророк. Но Никола Мушанов е професионален политик. Не може да обявиш война с възможности на България на две велики сили, които, имат интереси по цял свят. Твърди се, че... Тоест не са ни в калибъра тези две държави, разбирате ли? Твърди се, че цар Борис III е бил адски неприятно изненадан от цялата тази работа и дори е реагирал, разбира се, не публично, доста остро, но белята вече е била свършена. Но аз да ви върна към днешната обстановка. Използвах тази трагична, годишна от тази трагична дата, въпреки че, пак казвам, това не са най-тежките бомбардировки над София, поредната просто голяма бомбардировка, за паралел с днешно време. И за това. С сирийската криза ли? Еми, с сирийската криза, да. И за това да ви попитам, вашата оценка каква е за българската така реакция на случващото се. Доколко позицията, която има в момента българското правителство, ви се струва така правилна и оправдана? Първо да приключа с кадрите, които дадахте, и след това ще говорим и малко и за Сирия, тъй като... Но наистина малко, тъй като темата не е друга. Ще ми се наистина за младеща и децата да говорим. Ще ви обясня защо Сирия е толкова важен въпрос. Истината е, че това е един нагледен урок за всички нас политици, как всеки трябва да, както се казва в международния свят, да си знае мястото, защото
тези бомбардировки докарват големи страдания на българския народ. Вие дадахте кадри от София, но бомбардирана е не само София, бомбардиран е Пловдив, бомбардиран е Дупница и Кюстендил. Да. Освен София са бомбардирани тези три града. Като пловдивчанин не пропуснахте да го обележите, разбира се. Пловдив също има много жертви от тези бомбардировки. И истината е, че при една непремерена и небалансирана политика обикновено нещата водят до там. Сега, що се отнася до Сирия, това е типичното, как да ви кажа, типичният изпит за българските политици. Истината е, ако обърнете внимание в исторически план, че Сирия е ябълката на раздора още от времето на Римската империя. Там е голямата битка между двете велики тогава империи на античността, Римската империя и Персия. Става въпрос точно толкова, ама това е толкова важен регион още тогава. Защото Сирия е трансмисията, връзката между Близкия изток и Египет. И тя винаги е била стратегическа територия. В момента, защо нещата се обостриха до такава степен в Сирия? Поради една много проста причина. Руснаците винаги са имали големи интереси в Сирия, поради ясния факт, че Сирия, забележете, е единствената база на руснаците, единствената държава в Средиземноморието, която все още е съюзник на руснаците. А Средиземно море е изключителен важен като геополитически план регион за великите сили. И моето мнение е, че руснаците категорично няма да отстъпат от Сирия. Категорично. Даже аз се си мисля, че нападенията над Сирия те го приемат като едва ли не нападения над руски територии. Това е истината. Повтарям, единствената база на Русия в Средиземноморието. Те категорично няма да отстъпат от Сирия. И затова толкова са опасни нещата в сирийската криза. Защото в момента наистина света си играе с огъня. След 1962 година Карибската криза, за първи път света е изправен пред толкова сериозно предизвикателство. Това е не само мое мнение, а мнение на редица международни експерти и специалисти. И в това отношение България трябва да води една изключително примерена политика. А води ли е въпросът? Ами в момента нашето правителство води на този етап, казвам, една доста балансирана политика. Както виждате, нашето правителство не взима категорично отношение по въпроса за Сирия. Ние, разбира се, сме солидарни със своите съюзници от Европейския съюз и НАТО, но пак трябва да подчертаем, това не са удари на НАТО. Точно тези така. Удари не се нанасят от организацията на НАТО, която е военен и военен политически отбранителен съюз. Те са забележете. Те са се настрани от НАТО, но не на организацията на НАТО. Тоест не задължават с нищо. Мисълта ми беше този телешки възторг, пак такъв верносъюзнически слугински рефлекс. Ау, ни на първите редици. Чакайте малко. Сега, нека, няма нека, решение на НАТО за нека, такова нещо. Нека да сложим, както се казва, фактите на масата. Съюзници на Русия в Сирия не е само Русия. Има една държава, която е изключително, която е изключително влиятелна. Нека да ни подминаваме, че Сирия се подкрепа категорично от Иран. Категорично. Иран е една сериозна държава, с много сериозна тежест в този регион. И нека да не забравяме, че Хизбула, една от най-сериозните терористични организации в света, е под контрола на иранското правителство. В същото време Турция, която подкрепя време, на думи тези удари, но Турцията, обаче не си даде летището. Не си даде Инджирлик, базата най-голямата. Но пък за мен на това си отцепи два района от Сирия, там и си ги окупира, за да изтласка кюрдите. И въобще, вижте, рискуваме така да мине цялото ни време в предаване. Темата е много голяма. Темата е много важна. Наистина, да. Темата е много важна, защото Сирия може наистина да запали световен конфликт. Това е истината. Сирия може да запали световен конфликт. Ама вие, сега, хайде да си кажем и нещо друго. Вие вижте становището на Европейския съюз по този въпрос. То съвсем не е единно. Виждате по-малки държави, не говоря за Великобритания, Франция, нали, Съединените щати са друга тема,
Но по-малки държави категорично не взимат отношения по този въпрос. Примерно една Холандия, една Белгия. Всички казват, ние сме против употребата на химическо оръжие. Друг е въпрос. Друг е дали го има или го няма. Да. Така. Трябва да се вземат мерки срещу това. Ние сме солидарни със своите съюзници, но до тук. До тук. Както виждате, Германия също каза, ние сме солидарни, но каза, няма да участваме. Но Германия не прати самолети над Сирия и ракети над Сирия. Имат боен кораб в Средиземно море, който обаче се твърди, че той просто си плава, другите не участват, не стреля. Поддържаща роля. Да. Поддържаща роля. Абе, ясно. Така, вашата оценка е, че в тази установка... Моята оценка е, че... Ние се държим сравнително... Моята оценка сравнително е, че... Правило. Поздравления за правителството на Борисов. В тази обстановка ние категорично не бива, както се казва, да се бъркаме в делата на големите атове, както народа го казва. Когато големите атови, обаче има един проблем, когато големите атове се ритат, малките страдат. Така, и направи ли ви впечатление, за да приключим с тази тема, направи ли ви впечатление, че въпреки много изострената риторика допреди ударите, буквално ден-два преди ударите риториката за една умеква, след което въпросните удари бяха насочени към три конкретни обекта, но не и към обекти, в които би могло да има руски военни, евентуално, включително и в системи на противовъздушна отбрана сирийски. И дори не беше насочена и към цел, примерно, да се опитат да убият Асад или приближението. Но не. Сега, това е мое мнение. Избраха си три обекта. Нека да се каже моето мнение пред нашите зрители. Мисълта ми е, дали това не означава, че вече има някаква договорка да не се стига до голяма ескалация. Според мен договорката беше вече постигната. Дали? Моето мнение, пред нашите зрители ще го кажа, според мен големите се разбрах. Истината е, че те удариха само три обекта. И според мен големите се договориха. Америка, за да може да излезе от положението си на велика сила авторитетно, смятам, че се договориха... Време, без да унизи Путин. Без да унизи Путин. В същото време пък Америка да не бъде унизена, защото имаше един прекалено силни думи на Тръмп така по въпроса за Сирия. Смятам, че те се договориха да ударят 3 или 4 обекта в Сирия, без забележете да закачат стратегическите обекти, където са базирани руските бази. Няма там удари. Към руските бази няма удари. Нито има опит в забележете. Много внимателно са избягвани даже. И даже Емануел Макрон, той самия си го призна, защото между другото във Франция има много сериозна реакция на френската общественост за това защо Франция участва в тези удари. Забележете, Макрон няколко часа преди ударите в Сирия е говорил с Путин и той си го каза в прав текст, че са говорили с Путин и в един момент... И какво вероятно ме оказал, ние ще ударим, няма да атакуваме важни обекти, камо ли пък, където има руснаци? Мисля, че големите се разбрах. И другото, което е... Това малко финала, ми успокоя, финала да ви на цялата тази история. Другото, което е, че САЩ, Великобритания и Франция категорично заявиха, че целта на тези удари не е свалянето на режима на Басад. Защото... Башар Асад. Да. Башар Асад, защото Русия категорично го подкрепя. И според мен, както се казва, французите на тези неща казват резон дета. Не знам. Постигна се някакъв баланс на интересите. Не знам, господин Атанасов. Много се изпатиха хората в тая страна. Тя беше подложена на практика на външна агресия. Не беше само, далеч не само вътрешно напрежение, макар че и такова имаше. После нахлуха въоръжаване от кого ли не всякакви ислямистки главорези там. Много се изпатиха хората и се надявам все пак наистина големите да стенат, да се споразумеят, да започне процеса на постепенно, чрез преговори, мирно регулиране, защото това ще бъде от полза и за България. Господин Иванов, има една уникална книга на Джоби Лорик, той е ваш колега, американски журналист, който, забележете, заради тази книга получи наградата Пулицър, най-голямата награда за един журналист. Книгата се нарича «Черните флагови». Той там категорично, като в една демократична държава, аз дори и се очудих даже тази книга, дори в демократична държава, как успя да види бял свят,
Но той там много ясно описва грешките на американската политика спрямо Ирак. Защото Ирак влезнаха именно в Америка влезна именно в Ирак заради това, че Садам имал химическо оръжие. А, не, това беше какво, само повода. Само да ви кажа, какво се оказа, че такова чудо няма. Да. Само че какво се получи? Влезнаха американците, затънаха в тази война и самите американци го признават, че тази война е грешка. Самите американски политици. Да, и Тръмп го каза включително. И Тръмп си го признава. Да. Загубиха милиарди долари в тази война. Оставете парите. Истината е, че дестабилизираха региона и в резултат на този регион, в резултат на тази дестабилизация се роди ислямска държава. Това е истината. Преди това процъфтява. Така наречената арабска пролет. В момента, вижте, Либия е абсолютно неустойчива държава. Паднаха режимите на така наречените диктатори. Той има ли, господин Атанасов, там единно правителство? Аз, доколкото стана спочитание, има 3-4 различни... Не само, стигна се до там... Групировки управляват. Стигна се до там, което е нещо абсурдно в международните права и говоря специално за Америка като най-могъща държава в света. Стигна се до там, че американския посланник в Либия го убих. А, в Бенгази обаче. Да. Искам друго да ви кажа, че износа на демокрация не може да стане по този начин. Смисъл такъв, всеки народ си има своите специфики. И когато паднаха диктаторите, Мубарак в Египет, когато падна Кадафи в Либия, когато падна режима в Тунис, когато падна режима в Йемен, истината е, че вместо да се оправят нещата, се дестабилизира, забележете, цяла една общност, наречена арабска общност, от над 200 милиона население се дестабилизира. И сега, в момента Европа страда точно от това. Защото точно тогава почнаха да гърмат бомбите по Европа. Защото на мястото на така наречените диктатори, ислямския свят е със своята специфика. Там демокрация отвънка трудно се вкарва и се видя, че не може да се вкара. И в резултат на падането на тези диктатори, се родиха ислямистските групировки, които в момента контролират тези държави. Така, и сега последният опит беше Сирия. Само че руснаците там имат изключително сериозни интереси. Вижте историята, ще видите, че сирийско-руските отношения са в продължение на десетилетия. И Русия никога няма да се откаже от базите си и от влиянието си в тая държава. Разбирам. Господин Атанасов, няколко пъти казах господин Атанасов, не защото исках да ви противореча в никакъв случай. Впрочем, това не е важно. Важно е вашето мнение, но общо взето това, което казахте, се покрива и с моето мнение. А просто исках да ви напомня, че стана и 31, и 32. Времето на предаването минава. Много ми се иска обаче да поговорим за темата, основната тема, по която ви бях поканил още. Преди две седмици говорихме, че за това ще ви поканя. Просто така се стекоха обстоятелствата, че наистина темата, по която до сега говорихме, е изключително актуална и за това трябваше да коментираме и нея. Но младежта и спорта, закона за младежта и спорта и ако искате заедно с това мъничко и за децата и агресията. Защото много важни теми. Много важни теми, а не остана малко време, ще трябва по събрани да бъдем. Защото си спомням едно ваше интервю от мисля, че края на миналата есен беше, което казахте, че само за година, година и нещо случаите на агресия, проявена от деца, се увеличила около 2 пъти. И така, започваме обаче с закона за младежта и спорта. Изцяло нов закон. Кое е най-важното, което се опитвате да направите и съответно правителство, министерствата, но и вие във вашата комисия, която е водеща по този закон, комисията по въпросите на децата? Истината е, господин Иванов, че спортът, едва ли е нужно да на нашите интелигентни зрители да на телевизия скат да го обясняваме, че е нещо изключително важно за една държава. Ако щете, то е всичко. Ако щете, то е дори и политик. Това е истината. Спорта е и политик. Няма какво да го криеме. Това е факт. И на нас се падна тази тежка задача, аз ще кажа и честа, след да направим един изключително напълно нов закон за физическото възпитание и спорта. Аз проверих, между другото, такива закони, напълно нови закони, се правят средно на 30 години един път.
И в, като председател на тая комисия, на мен се случи тая тежка задача в момента, няма да скрия, че не е лека, да готвим в парламента един напълно нов закон за физическото възпитание и спорта. И вие ми зададох и въпроса защо. Поради много причини. Първо, сегашният действащ закон е от 1996 година още. И той има, забележете, близо 70 поправки в него. Карпежи. Тоест, законът е изключително недобре подготвен. Няма да го скрия, ще го кажа направо. И в момента идеята на този новия закон е на практика да кодифицира, това е много важно, да кодифицира цялата материя за спорта в този закон. Затова казвам, той е на практика нов кодекс, който обхваща почти абсолютно всички неща, свързани с спорта. Защото до сега спорта, освен този действащ закон, е разпилян в много други наредби, съответно наредби, правилници и така нататък. И така, в този новия закон, който подготвяте и обсъждате сега, как е разположен баланса между двете основни страни на спорта, които се говорят? От една страна, те наречения професионален или елитен спорт, от другата, това, детски, което говорим за физическо възпитание, масовия спорт. С наблягане върху детски, защото очевидно е, че тези навици се създават от деца. И най-много децата не имат нужда от това. Сега, стратегическия момент в този нов закон е следното. Обществена тайна е, и то даже не е тайна, то си е факт, е, че спорт без пари не се прави. Това е. Така е, това, да, е голямата истина. Да. Другата... Не сме най-богатата държава в света, най-бедната сме в Европа, но все пак не сме и чак толкова бедна. Забележете обаче. Другата голяма истина е, че няма държава в света. Аз се направих труда да се ровя, да проверя законодателствата на много държави. Не само в Европа, проверих и в Съединените щати, как е и така. Другата голяма истина е, че няма държава в света, която господин Иванов да разчита единствено на държавата, за да развива своя спорт. Няма, повтарям. Няма такава държава в света. Дори Северна Корея, може би като изключим Северна Корея, нали? Дори Китай, която е комунистическа държава, няма държава в света, която да ни привлича пари, освен от държавата и от други места. А идеята на този закон е точно такава. В спорта да влезнат повече пари. Как могат да влезнат? Не може да се разчита в момента само на държавата, която... И на общините, която съответно да влага пари в спорт. И една от основните предложения в този нов законопроект, аз не мога да кажа дали ще стане или не, защото парламента все пак ще трябва да го гласува, едно от предложенията е да привлечем и ние повече средства от частния бизнес в спорта, както е във всички други държави в света. Чакайте сега. Как ще стане обаче? Нали, примерно, футболните ни отбори са професионални, вече те, които там първата и втората лига играят. Баскетболни, волейболни, те отбори са непрофесионални. Те получават някои от тях някакви пари и федерациите от държавата, но не, по принцип... Не е достатъчно, господин Иванов. Ето, веднага ще затова казвам. За да може да влезат пари в спорта, бизнеса, разбира се, има своите закони. Знаете, че няма бизнес, който да иска да вложи пари и да ни печели от тези неща. Поради тази причина, базите, които ги има и са страшно занимарени в момента в спорта, а знаете, спорт без бази не се развива, идеята е в момента стопанисването на тези бази да се предоставят на частния бизнес не за 10 години, както е в момента, и както е в момента за закона за общинската собственост и за държавната собственост, а да се предоставят тези бази за 30 години на тези, които ще ги наемат. Защо казвам за 30 години? Защото инвестициите в спорта най-трудно, господин Иванов, се възвръщат. Това е пак доказано. И за да могат да влезат свежи пари в спорта, бизнеса трябва да има някакъв интерес да прояви, за да може да вложи пари в спорт. В момента аз съм говорил с страшно много бизнесмени в държавата. Те казват, господин Атанасов, кажете, как да вложа аз пари в спорта, като на мен ми се дава базата, съответната, да я стопанисвам за не повече от 10 години. Аз излизам тотално на загуба.
Тогава какъв е изхода? Изводът е следният. Да се даде възможност на частният бизнес добри условия, за да може да инвестира в спорт. Добри условия. Една от големите заложби в този закон е 30 години да се предоставят съответното стопанисването на тези бази на частен бизнес. Защото в момента нещо като виждате... под форма на концесия или... Под форма не само на концесия, под форма на най-различни икономически форми, съответно дадената база да се вземе от съответния, разбира се, със съответната инвестиционна програма и така нататък, Ясно. Ами дано да го изпипате този закон, защото мога да ви дам веднага примери за... Впрочем, вие можете от Пловдив да дадете примери. Там стоят ни нерастроени стадиони, нали така? Но аз ще дам пример от моя роден град, Бургас. Ма то е насякъде България. Да. Там имаше едни сделки, за които и аз като общински съветник, и тогава още нямаше на ФСБ, но групата Бургаската, нашото общински съветници, патриоти, предупреждавахме, че така, както го подготвят договора, да беше подготвен верно от предния кмет, но окончателно довършен от сегашният кмет от ГЕРБ. Така, както е направен договор, накрая ще се окаже поредният балон и общината ще загуби стадион Черноморец, което в момента и става. Такива случаи, господин Иванов, не са само в Варна. С колко беше? 120 декара Бургас. 120 декара земя и така нататък и там. Да. Но не искам да влизам точно в тази тема сега. Дано да го изпипате наистина това. Така, че да има наистина бизнеса полза да участва, но да бъде гарантирано, че тези обекти ще си бъдат спортни, ще останат сега, спортни. Този закон, разбира се, като проектозакон, той не е създаден от мен, той е създаден от Министерството на физическото възпитание и спорта, от министъра. Този закон, разбира се, като всяко творение човешко, той не е съвършен. Ето, самият аз, като председател на тази комисия, забележете, имам 41 поправки в този закон. 41 поправки. И той е в насока да улесниме развитието на спорта. Давам ви веднага един пример. До сега ние трябва също така да направиме в този новия закон тези административни, аз не ги наричам по-скоро пречки, колкото административни тежести, които ги има прекалено много в момента в спорта, да ги разтоварим. И веднага ви давам пример в тази насока. В момента, по сегашния действащ закон, всеки спортен клуб, всяка федерация, на всеки 4 години трябва да се лицензира. Защо е необходимо това нещо? И аз не знам. При положение, че една лицензия на една федерация е изключително сложен процес. Иска се много административна бумащина и забележете и пари. И поради тази причина в новия проект в момента лиценза, който ще се издава на федерацията, ще бъде безсрочен. Като съответно, разбира се, министъра ще има своите контролни функции. Ако една федерация нарушава закона и така нататък, при чрезвичайни ситуации лиценза на федерацията да бъде отнет, но само ще има контролни функции. Докато в момента на всеки 4 години нов лиценз и така нататък, което създава първо сериозни административни спънки за всяка една спортна федерация, а те в момента в България не са една и две, са 108, и съответно пари. Другото, което е новото, е по мое предложение, разбира се, това обаче, аз прекалено влизам в подробности на закона, но това е много важно. Другото, което е спортните клубове и федерациите за административните си потребности няма да плащат. До сега се заплащаш. И добре, ние как да развием и спорта, като знаете, че буквалния смисъл на думата много от спортовите едва дишат финансово. Да, така е, да. Ние как да стимулираме развитието на тези клубове, като ги караме да си плащат за административна услуга. Напротив, в момента тези административни услуги, идеята е да бъдат безплатни. Това са гордея с това предложение. А другата страна, масовия спорт и особено детския спорт? Масовия спорт, категорично идеята е... Защото за професионалния спорт и за базите, за възможностите бизнеса да инвестира в тяхно по-дълго време да ги стопанисва, вече казахте. Идеята е създаване на условия за масов спорт. И тук е много голяма амбиция не само на нашето Министерство на физическото възпитание и спорта. И забележете, имаме изключителната подкрепа и разбира се, че така трябва да бъде на Министерството на образованието във всяко училище физкултурен салон.
Имайте на предвид, че куриозното е, което ще ви го кажа в студиото, че много от училищата нямат физкултурни салони. Абсурдно, но е факт. Много от училищата нямат физкултурни салони. Това включително салони. И в големите градове, така ли? Не само в големите и в малките градове, но в големите градове, това също и в момента и в София има училища без физкултурни салони, което наистина е, меко да, казано, абсурдно. Да, наистина е абсурдно. Добре, как тези деца да ги увличем и в спорт, като няма условия тези дечица да спортуват? И в това отношение правителството има една много сериозна идея и една много сериозна амбиция до няколко години тези салони да бъдат изградени. Но ще костват много пари. Но тук е категорично становището и на образованието министерството, и на Министерството на спорта, а и на самия премиер, че това нещо задължително... Да, така да кажа, че е много важно Министерството на финансите да е на това. Не нещо от парите, сигурно са много. И не са малко. Вероятно, но... има и някакви европейски програми, които могат да се ползват, но ще си трябва и финансиране, но... и на държавно, и на общинско. Но знаете спартанския принцип, който великите спартанци са го казали: здраво тяло, здрав дух. Да. Не може нашите деца да... Сега, преди да изпишем телефоните за агресията и децата, може би ще си поговорим друг път, може би в разширен формат и с други участници, но все пак две-три изречения в тази връзка. Ами ще ви ако щете, свържете и с спорта дори. Ето, те са вързани нещата, вързали разбирате са. Ли? Ето ще ви дам един факт, който вие го споменахте в началото на предаването, че са удвоили случаите на агресия. Аз вас цитирах, ваше интервю от миналата. Веднага ще ви го кажа в цифри. 2014 година, забележете, говорим само за регистрирани случаи. Така. 2014 година регистрираните случаи на агресия, и то сериозна, в училищата е 2262. 2016 година, говоря с официални цифри на министерствата, 2016 година са 7017. 7000? Да. Това, забележете, говорим за регистрирани случаи. За регистрирани. Значи разберете се пред каква планина от проблем сме се изправили в момент. И ние затова правим опит с една работна група. Така като чуете работна група, не се ужасявайте, но тя наистина свърши доста работа и ние сме вече на финала, да се направи цялостна промяна в много от законите, касаещи нашите деца, които на практика да не казвам, че ще ги решим нещата с... магическа пръчка, но да се направи така, че да има, както в момента има пропуски в законодателството, да се опитаме да възпрем тази агресия. За да се възпре тази агресия, повтарям, тя напълно, разбира се, няма да стане, нали, това е, трябва да бъдем реалисти, но за да бъде направено това нещо, трябва да се направят няколко неща. Откъде идват проблемите? Не е вярно, че всичките проблеми идват от училището. За тази формирането на едно дете се става от няколко фактора. Едното е училището, другото, господин Иванов, е семейството, забележете. Това е изключително важно. Семейството, семейната среда. И третото е обществената среда. В този триъгълник от така наречените институции е детето. Затова ние предвиждаме сериозни промени в семейния кодекс, защото, за жалост, България е на първо място в Европейския съюз, а и не само в Европейския съюз, е в Европа, забележете, по разводи. Това, разбира се, преди... На първо място. На първо място. Това го казвам най-отговорно. На първо място сме в Европа. Това, разбира се, нали, никой не може да, както се казва, да въздържи един мъж и една жена, ако решат да се разведат, да се разведат. Но при един развод обикновено страдат децата. И когато един развод се получава, обикновено това дете се превръща в рисково дете. Знаете ли какво ви предлагам, господин Атанасов? Наистина да помислим и с други участници, специално да направим едно предаване за
децата. Тя, темата е много темата, голяма. Децата и агресията. Тя е много голяма темата. От различни гледни точки, защото да, вие сте прав. Това е и семейната среда, това е напрежението в семейството, това обаче е, ако щете, и обществената среда. Това какво възпитаваме и как факторите. Възпитаваме нашите деца. Факторите. Да, разбира се. Училището, разбира се, но ние сме свикнали май да стоварваме всичко. Да, господин Иванов, това, което категорично не съм съгласен, че ние обвиняваме за всичко училището. Не е точно така. Не е точно така. Семейството има изключително важна роля за формирането на едно дете, като възпитание. Не бих спорил с вас. А сега телефоните вече са изписани. Имаме десетина минути. Уважаеми зрители, много ви моля, спазвайте правилата на предаването. Когато чуете гласа ми в телефонната слушалка, спирате звука на телевизора, представяте се и задавате въпрос, конкретен въпрос по темите, които говорихме. А темите бяха българските уроци от войната, младежта и спорта и закона за физическото възпитание и спорта, ако искате и за детската агресия. Първи зрител, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Представете се и задайте въпрос към господин Славчо Атанасов, председател на... Съм се Калян Стефанов от град Ихтиман. Хубава тема отворихте, уроци за войната. Господин Атанасов, гледате по рафтовете какво рекламират. Отровни кашкавали, млека, сирена, това го дрънкате с години. Нема ли да застанете там на трибуната, това министър на земеделието и храните, да вземете някакви мерки. Народен отровен, некои си пълнат гушите, а други пълнат дупките. Да, благодаря ви. Благодаря ви за вашия въпрос. Искам да ви кажа, че може би беше по-подходящо да го зададете в следващото предаване нови хоризонти. Господин Петър Петров ще бъде там. Той си е специалист в тази. Той е специалист в тази област, но господин Атанасов ще... Накратко мога да отговоря. Не, нека да направим, както правим обикновено и с други гости, да съберем няколко въпроса и вие да им отговорите на куп. Така пестим време. Добър вечер. Добър вечер. Станчев от София. Слушаме, господин. Всички ние знаем почутата снимка с Черчил, Рузвелт и Сталин. Черчил казва така: отдава ми свеше американският бик, отясно руската мечка. Аз в средата горкото британско магаренце. Но в крайна сметка аз постигнах това, което и двамата направиха за мен. Така че той, Черчил, остава да доведи и Сталин, и Рузвелт. А има ли при нас в момента такъв политик, който да използва, нали, това положение? НАТО и Русия. Да. Просто ние сме посредата между тех. Да ги обработим и НАТО, и Русия, да спечелим и от двете. Разбрах ви, благодаря. Благодаря за въпроса ви. Записа се, надявам се, господин Атанасов. Да. Така... само, че тук връзката се разпадна. Сега, нека да включим другата линия. Добър вечер. Нямам късмет с телефоните тази вечер. Разпаднах. Ами, давайте, отговаряйте тогава, докато чакате да пробвам, че тук... Сега много, много важен въпрос се повдигна за храните. И тук се надявам господин Петров, защото наистина е много добър специалист в тази област, най-подробно и напоително да говори по този въпрос. Истината е, че аз категорично, и съм говорил и с господин Петров, ние сме много добри и колеги, и приятели с него, истината е, че аз съм категорично против ГМО системата, която навлиза не само в България, и в много държави. Категорично против съм. Човека може би ще ме разбере, защото той каза за качеството на храните. Това е нещо изключително важно. Добре. Тогава въпросът е, имаме ли умни политици, които могат да балансират правилно, си го запомнете да отговорите после. Надявам се, че съм успял да оправя, че бяха блокирали връзките. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Станаха работите. Да. Представете се, моля ви, и задайте въпрос на моя гост Славчо Атанасов. Да. Иванов от Бургас. Слушаме ви. Защо казвате, че нямало физкултурни салони? Всички големи училища, които бяха построени преди, имаха такива физкултурни салони с всички улици и отвънка децата играеха по шорти, гимнастики, работи и вътре тренираха. Какво стана с тия салони? Нямало сега салони физкултурни. Добре. Да. Хубав въпрос. Благодаря ви, благодаря ви много за въпроса. Следващият зрител.
Добър вечер. Представете се, моля ви, задайте въпрос към моя гост Славчо Атанасов, председател на парламентарната комисия за, по въпросите на децата, младежта и спорта. Доколкото разбирам, темата Русия ли е? Не. Темата не е Русия, доколкото разбирате. Започнахме с българските уроци от войната, но продължихме с темата за физическото възпитание, спорта, спортуването, младежта и агресията срещу децата. Така че, която отискате от тези теми, по тях поне задавайте въпрос. Добре, другия път ще се чуя. Петър Печев от София. Нямам въпрос. Момента, но мисълта ми е, че нашия президент се държи доста неадекватно напоследък и това е, може би, не знам как да го кажа, но антиевропейски. Не знам по този въпрос. Няма да ви обременявам с... да ми отговаря. За господин президента имате предвид. Да, добре, добре, благодаря ви. Благодаря ви, господин Пешев. Не бе, темата не е Русия. Много ви се моля, когато се заговори за каквото и да е. Защо веднага всички, знаете, повечето за Русия, но една по-малка, но също много така гръмка част против Русия. Нека да спрем с това филофобство. Това не разкъсва нас българите, да знаете. Така. Просто не е правилно. Добър вечер. Добър вечер. Николай Панов от София. Слушаме, господин Панов. Когато говорим за младежта и спорта, не е ли по-добре да говорим за бизнеса и спорта, как много мръсни пари се препраха през това? Да, разпадна се връзката, но Николай Панов, въпросът беше за връзката между бизнеса и спорта и как много мръсни пари се препраха през спорта. Това се надявам, че... Човек, да. Вие ще отговорите след малко. Аз сега ще дам дума на още един или максимум двама зрители, за да не остане време за отговор. Добър вечер. Добър вечер. Тъй като съм учител, съм безработен за младежта и спорта. Ами, няма достатъчно нормални закони, господин Иванов. Значи, за младежта и спорта първо, тъй като съм учител, домашното възпитание, някога търсиха държавата, и сега продължава да търсят, кога ще спре този народ да търси държавата, да се грижи за всичко. Разберете, че аз съм държавата, Вадиминчко, да радим тук на вечер. Добре, благодаря ви. Тъкмо щях да ви питам, кой сте да се представите. Ами, господин Атанасов, да, сега вече звънете двете линии отначало блокираха, но времето ни свърши. Аз много се радвам, че телефона загря от въпроси. Това начин на гледа. Това е много хубаво, но тя тая телевизия, нашата скат е гледа на телевизия. Сега, политическия въпрос. НАТО и Русия. Дали има български политици, беше въпроса, които са намирали баланса. Да, в българската история има такива политици, които... Той по-скоро за днес питаше, ще се намерят ли, намират ли са такива. Това е важното, да. Ами, от това зависи от подготовката на тези политици. Това е истината. Както казах в момента по сирийския въпрос, ние в момента, моето лично мнение, без да ангажирам политическата сила Обединени патриоти и МФСБ, моята лична позиция, че в момента водим една балансирана политика спрямо сирийския въпрос. И понеже стана дума за сега, фили и за фоби, имаме ли такива, които да са българофили, а не са русофоби или русофили? Вие ме изпреварихте. Аз много мечтая за момента, в който ние да ни говорим и за русофили, и за русофоби, защото това е още от времето на освобождението го има. Още когато се освобождаваме от турско робство, още тогава се ражда двата лагера, русофили и русофоби. Моята голяма мечта е нашите политици и ние да бъдем българофили. Когато си следваш неотклонно националните интереси, тогава няма проблеми. Сега, що се отнася, винаги е седял големия въпрос между изтока и запада. На времето, преди да се роди Русия като велика сила, изтока е бил Византия. Вие го знаете в средновековието. Запада е бил Франската империя и така. Ами, един велик наш държавник, Борис I, покръстител, той просто изключително умело използва противоречията между изтока и запада. О, да, Калоян също да припомним. Иван Асен II, да. Вие ме изпреварихте. Калоян е същия. Прав сте, да. Значи, когато имаме големи държавници, те успяват да намерят баланса
между интересите на Запада и Изтока. Разберете го, геополитиката е такава, че винаги ще има противоречия и винаги ще има блок Изток-Запад. Друг е въпросът, дали нашите държавници намират силата да намерят баланса, защото ние сме точно по средата. Да намерят баланса между тези две велики цивилизации. Защото това са велики цивилизации. И тук и Борис е бил такъв. Борис първи говоря, покръстител. И Калоян впоследствие е бил такъв. Така че в това отношение стига да са подготвени като политици, могат да успеят. Сега, една минута е на господин Атанасов. Да, давам така, нататък. Че по много въпрос, накратко. Да. За салоните, физкултурните в училищата. Тук не бих се съгласил напълно с господина, защото аз произлизам точно от учителските среди и трябва да ви кажа, че в много от училищата училищни стаи бяха пригодени за физически залони за физкултурно образование. Това число е в училището, където в Пловдив аз бях психолог. За физкултурен салон беше пригодена училищна стая. Една от големите стаи. Дори по Тодор Живково време този въпрос ни беше напълно решен. И в момента пък е с още по-голяма сила. Сега, бизнес и спорт, мръсни пари. Така е. Особено в началото на 90-те години, мутрите, така наречените икономически мутрашки групировки, наистина препраха немалко пари през спорт. Това е безспорен факт. Господина го наистина го засегна правилно. Нали? Точно това идеята е на този закон. Нещата да бъдат прозрачни и да ни позволяваме мръсни пари да влизат в спорт. И последния въпрос. Държавата, човека, между другото, е категорично на моето становище. Държавата ли трябва да се грижи за всичко, за спорта? Ами аз същото го казвам. Държавата не може и да иска да се грижи абсолютно за целия спорт. Повтарям го, няма го в света това нещо. Няма държава, дори от изтока, дори от запада. Повтарям, дори Китай, който, нали, се води комунистическа държава, дори в Китай частните инвестиции в спорта са изключително сериозни. И тук той няма всъщност какво да отговоря, защото той, неговото виждане съвпада с моето. Добре. В спорта трябва да влезат задължително и частни пари. Добре, благодаря ви. Неусетно изтече времето един час, но с такъв събеседник е така. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че не гледахте. Да благодарим на господин Славчо Атанасов. А вие останете с програмата на телевизия СКАТ. Следва предаването Нови хоризонти. Него водещ е народният представител от НФСБ Петър Петров. Гледайте го.